Thank you.
Само брой до 12. Най-добрия ви посмачка и раздай се. Да се ле, да се скача, що не бал да се откача. Айде всички! Чао, даскало, най-накрая. Какви сте ми, барна ти, не мога позная. Ле, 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 о, не, не, маняци. Чака ни живота. Шум, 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 за тия хора. Шум, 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 мина ни зора. Зън, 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 след което бръм, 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 към морето, морето.
Момчета. Абе, номер е доста, това е. Кинг, о шефи, о баро, е, аби тога. Thank you.
Ленница, бъдете живи и здрави и на здраве на всички. За моя брат Ки-ки-ки, оригинално! Дами и господа, да ви представям моето братче, нали знаете за какво става въпрос, аплодисменти са Чуляно, аплодисменти са Иска Сенова, човек оркестър! Благодаря, че сте тук, че сте част от моето тържество. Благодаря ви да сте живи, здрави. Шампиони, от тук на това нещата пускам на бъдерец. Бъди сигурен. Чуляно, дами господа, кристали и кристали. Сега, сега, помеш, помеш. И свален съм сега. Добре, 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 доб
Yeah.
Let's go.
са Референтката Калиска. А днес на Калиска специално за всички приятели, за всички гости, които са уважили нашата прекрасна принцеса Кали, нейните родители, следващо изпълнение на оркестъра Кики Пент. От Кики и неговото семейство за боса Детър Хенри. Детър, специално за тебе, приятели. Малко сръбски песни, после нов род и утре да учат. Работа сме, да. Чаша лъна? Айде, чаша лъна, да спа. Идем за всички гости на Референтката. Yeah, it's sunny.
на стол не чувики, мога си не живота. Я те говорим на шлагу, супиране на получае. Yeah.
приятелите, родители и за цялата фамилия, за всички гости. Нека да се живим здраво!
ваши гости, които ви уважиха днес на това хубаво събитие. Може би подисмеем и сега за нашата абитуриентка. Наша колега Валчо. Очи в той се да ви да! За най-красивите!
Благодаря ви сърце. Обичам се. Sa ta sa ta lo, voglio vedere come
Дами и господа, аплодисменти за човека, оркестра Скра, Искра Асенова. Айде, шампиони, дай си нещо от моите песни, Юли, благодаря, шампиони. Чакай сега за всички на вечера, но много да работя аз. Айде сега продължаваме специално за всички мои гости, без изключение, всички са ми приятели, които му уважите. Няма да кажа имена, няма да цитирам имена. Имена искам да кажа специално за всички вас. Обичаме, нали знаете, вие, ако ме няма вас всички, Кики тук във фонда на никой. Благодаря ви да сте живи здрави. Не съм наценен и винаги ще се знае Кики. Без вас съм никой, не знаете. Обед със нея. Айде, шампиони. За всички вас ще пея без поздрави. Специално за всички вас. Една ваша програма специално. Уникал без за най-добрите. Нали знаете, че сме на работа и знаете, че сте животове на работа. Право, малко си бъде на работа. Какво да правя? Айде, Мирко. Да здраве, да здраве, приятели. Да здраве за всички гости. Без изключение. Да здраве. Пешля, Пазвачи, Белово, Свекочиново, Нагоява, Горце Делчев, Кюстендил, за всички вас, за всички, обед със те. Гарабава ме разла, се напихи на норова, ке ти годи си за мене, ке ти номи мечнаве, ке ти годи Ой, ну ты не понимаешь.
Така казват хората. Ами не сме най-добрите, ама работим
цяла Европа. След малко да си готов. Готови си? Айде, шампиони, София! Yeah.
пожелание на сестрата, едната лава вина от мен, колеги.
Ne kadar mı var ya, sonuçta abi? Anlar, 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 an
Srcu došli mi sa srti, da mi budeš povjerila. Zašto tako, zašto tako, neće ja dušo. Zašto tako, zašto tako, neće ja dušo. A tek me ubije noć, ako sam zaslužio. Ako me ubije noć, ako sam zaslužio. Ako me ubije noć, ako sam prešao. So
съм за принцеса Хами. Искам да пия и да се напия и по-дега се смеша с много пина. Пускам за да ме взема, не забравя, ти се даче, що ме за мен. Обичаме, благодаря.